И здравейте хора, аз съм Александър и това е следващия епизод на Майнкрафт, в който ще почнем една нова поредица на Survival. Епизодите ще бъдат по 5 минути. Много е малко, знам, но... Какво се прави? Иначе се бъга и става гадно. Ще я кръсти Minecraft Survival. На български. Окей, това е остров. Ще ви нещо? Айде бе, окей, готово. Да съберем малко дърво. Това е най-новата версия на Minecraft. Бях казал в миналия епизод, че няма да покачвам повече около една седмица на Minecraft, но стана ми тъпо и реших да кача. И да не се чуете с какво снимам. Първо го снимам с Mobizen, а после го обработвам с... Забравих. В описанието ще има с какво го обработвам и с какво качвам. С какво снимам де. Окей, 10 дърво ще ми стигне. С кошка да я убием. Нямам много батерия, тъй че скоро ще приключвам. Аз почнах клипа и вече викам, скоро ще приключвам. Надявам само чуете добре. Просто Mobizen не е от най-добрите програми за снимане. И се питате, ако не е най-добрата, защо снимаш с нея? Защото нямам място в таблета за една друга, която много искам да сваля. Просто изтрих всичко. Пробвах да изтрия Майнкрафта, също изтрих заедно с Майнкрафта. Слидерио изтрих. Всичко изтрих. Всичките ми снимки. Обаче... Какво се прави? Таблета ми е много бърз, ама не знам защо. Да ви кажа, мразя този байон, тъй че не искам да седя тук. Така... Пишете в коментарите дали да превъртам от клипа, т.е. да играя ли извън клип или всичко, което правя, да го снимам в клипа. Изчакайте една секунда, ще спра на пауза само да вия нещо, моля ви. Тук съм и продължавам с поредицата. Добре, една секунда. И продължавам. Трябва да занимавам с тъпоти. Значи, чумпа. И зомби. И вероятно тук има пещера. Най-вероятно я открих, ето я. Не искам да падам. Помощ. Ти ме вземаш в гъркина. Диди. Може да направя една лодка, знаеш ли? И да, в тази версия има лодки. Което най-вероятно знаете. Има и коне. И други тъпти. Едно гребло. Една лодка. Да щупим това.
да потегаме на... намерих друго байом, супер. Газ. Значи, какво мога в лявата смина? Що не? Да се счупа лодката. Счупи се. Окей. Една кирка. Много обичам, като започвам оцеляване, да почвам с мини. Три за кирка. С тази кирка да изкупаем 8. Надявам се да се чувам добре. Направя малко чаркол. Не се мраз да правя чаркол, обаче какво се прави, като нямам торчове? Какво ще да правя? Да се намаля малко звука на Майнкрафта. Той е намален. Окей, аз го чувам по-добре. Кол намерих. Осико. Си го взема. Пишете в коментарите дали се чувам добре. Май го казах вече, ама за всеки случай. Окей, айра намерих, като изкопая това и свършвам клипа и после веднага ще снимам нов. Защото ми се играе на тази поредица, искам да я развивам. Всеки ден може би ще има по 5 клипа на тази поредица. Знам, че е много, но... Какво се прави? Като ми се играе и трябва да игра. Пишете дали искате толкова клипове, коментирайте, дайте лайкче, тъпоти, сабскрайбче, всичко. Без палец надолу, т.е. дислайк. Окей, хора. И тук прекъсвам поредицата. Тук прекъсвам клипа. Ще се видим в следващия клип. Абонирайте се, харесайте и до скоро!